230 на 132. Пиедрита чудесно комбинираха двамата с Петко Панайотов. Зашеметяващо изпълнение, което открива резултата на националния стадион. И какъв начин да откриеш голата си сметка за новия си отбор. Алехандро Пиедрита с вълшебно, наистина зашеметяващо изпълнение прати топката във вратата на Левин Тумба. Вау! Такива удари не се виждат толкова често, уважаеми зрители, по родните терени. И за това си заслужава да се насладим в пълна степен на това, което Алехандро Пиедрита направи тук. Алехандро Пиедрита и Петко Панайотов, които се появиха от резервната скамейка. Ходовете на Христо Янев дадоха необходимия резултат и ЦСК счупи двете нули на таблото, които светеха толкова дълго време. Вероятно, според някои фенове на червените, прекалено дълго време, неочаквано дълго време, но все пак Алехандро Пиедрита направи така,